Дами и господа, този поздрав е от мама Донка за нейните най-скъпи деца. Саладена, Диди, Йоана, Петко, Боби, Вайко и Тошко. Мама казва, много ви обичам, мили мои деца. Липсвате ми страшно много. Обещавам ви, много скоро ще бъдем заедно. Заклевам се пред вас и пред Бог, че ще бъда до вас